Магнитът, наречен мода, постоянно ни завладява с нежната си гравитация. Едно от нещата, които непрекъснато са в състояние да ни очароват, е невероятното разнообразие от обеми и силуети, багри и тъкани. Кое поражда разнообразието? Може би източниците на вдъхновение или пък безграничното въображение на творците. Но не е ли животът най-големият творец? В това число и на модни нововъведения. Народното творчество и човешката история, улицата и изисканите салони, житейската логика и тъмните дебри на подсъзнанието са в състояние да породят най-различни, свежи и оригинални образи и форми. В тази пъстра картина, в този пореден калейдоскоп на модата, ще се вгледаме заедно, от игла до конец, скъпи зрители. Желая ви приятно настроение! В поредния брой на предаването за мода на Нова телевизия от игла до конец с Любомир Стойков ще видите горещите дебати около приключилия национален етап на конкурса Смирнов и коментарът на водещия. Известни български дизайнери, вдъхновени от фолклора, уважиха шопските празници в Елин Пелин. Мираж, мистичност, мечтание. Изложба на ръчно рисувани шалове в галерия Натали на дизайнерите Мария Казанджиева, Радка Паскалева, Дарина Стайкова, Корнелия Малинова и Клара Маринова. Романтичност, чистота. Представяме ви модела на каста дива Данаила Димитрова. Хиперженственост в холивудски стил и изтънчена еклектика. Зашеметяващия ефект от най-новите произведения на Галиано за Диор. За трета поредна година в НДК се състоя националният финал на конкурса Международни награди за мода Смирнов, чиято цел е да селекционира проектите и моделите на българските млади авангардисти, студенти по мода и да избере най-талантливия кандидат, който ще представи страната ни на заключителния етап на състезанието през ноември в Лондон. Залогът е голям. Освен престиж за държавата, която представлява, крайният победител получава 10 000 британски лири и едногодишна специализация в колежа за изкуство и дизайн Central St. Martins в Лондон. Тази година темата на конкурса е Декаденс. По регламент участниците преминават през предварителни кръгове, в които представят скици и есе, а допуснатите до националното ревю показват по два модела. Първият – авангарден, фантазен и неговият комерциален вариант. Седемчленно жури с председател стилистът Емилиан Събев избра 14 млади стилисти, сред които бяха и такива утвърдени вече дизайнери като Елиана Киркова и Симеон Паскалев. Те представиха на импозантно шоу в зала 12 на НДК своите модели, но многобройната публика и журналистите останаха раздвоени в очакванията си да видят как студентите въплъщават авангардните си представи за декаденса в комерциален вариант. На второ и трето място журито постави интересните работи на Мира Каланова и Цветомира Нешева. А на първо бе класирана оспорваната от редица медии руска гражданка, женена за българин Таня Попова. Ето какво ни разказа победителката за източниците си на вдъхновение и материите, които е използвала. Таня, с какво мислиш, че твоите модели надделяха като качества над тези на останалите претенденти за наградата? Качество в какъв смисъл? Като изработването и... Като изработка, като визия, като философия, като идеи, които си заложила. Защо мислиш, че членовете на журито предпочетоха тебе пред останалите кандидати? С какво ги впечатли? Мисля, че с финеса. Аз специално съм вдъхновена от епохата на антична Гърция специално. И затова, може би, тези драперии в двата мои модела, които съм ги използвала, надделяват. Материите, за съжаление, нямах такава голяма финансова възможност в избора си. И за мен винаги по-важна е конструкцията и цялата визия, целият образ. Не ми се искаше да правя сама, да режа с ножици, да лепя, да пръскам. И затова избрах материите единствено по цвят. Иначе като фактура просто нямах възможност да избера нещо по-добро. За фантазния модел материите бяха сатен и шифон. А за търговския вариант
жарсе с ламе. Каква е идеята, която си заложила, твоята идея за темата декаденс в моделите, които показват? Красота въпреки всичко. Да. Какво очакваш от Лондон? С какви очаквания предварително? В момента нямам никакви очаквания. Честно да ви кажа, просто не мога да повярвам, че ще участвам в този конкурс. Не те ли смущава факта, че може да не получиш българско гражданство? Не ме смущава, защото съм сигурна, че ще го получа. На пресконференция след шоуто господин Събев, председател на журито, защити спорния избор на Таня Попова, като изложи собствените си представи за ролята и функциите на модния дизайн и чистосърдечно сподели, че самия той не очаква чудеса от представянето на Таня Попова в Лондон, аргументирайки се с мнението, че в България мода няма. За коментар потърсихме и госпожица Петя Златева, Смирнов бранд менеджер. Петя, как би коментирала избора на журито? Според теб заслужаваха ли работите на Таня Попова първото място и с какво се наложиха над останалите? Журито беше единодушно по отношение на Таня Попова, или большинството от журито, ако трябва да бъде точна. Нейните неща се доближаваха според журито и според мен, разбира се, най-близко до самата тема. Бяха изящни, ръчно изработени, много добре от самата нея, което също е много важно и ще се оценява и в Лондон тепърва. Така че абсолютно заслужено нейното първо място, да. Нямаше ли колебания сред членове от журито за избора на Таня Попова като победител? Вижте, при журирането нещата стават много бързо. Колко души, да речем, не, гласуването е по десетобалната система, така че накрая всички победители се събират резултатите от 7-те члена на журито, сумират се и виждаме кой е победителя. Така се определя първото място. Нямаше дискусия, а по броя на точките. На самата тебе, какво най-много ти хареса в моделите на Таня Попова? Тази изящност, префиненост, женственост, в същото време тъга. Имаше голяма доза тъга, според мене, в моделите и дори по начина, по който бяха поднесени. Не е ли проблем това, че тя не е българка по националност? Тя не е българка по националност, но живее в Варна, женена е за българин и в момента чака българско жителство. Не е проблем. Провелият се за трети път у нас известен конкурс за международните награди Смирнов предизвика бурни дебати. Като член на журито се чувствам длъжен да изразя и моята позиция. В чужбина ние, българите, можем да привлечем вниманието не като имитираме западняците, а като им предлагаме нещо ново, оригинално и при всички случаи по-различно от това, което познават. Затова и най-висока оценка дадох на интересната ни стилистка Еляна Киркова. Няма да скрия, че оцених високо и произведенията на победителката Таня Попова, както и на останалите кандидати, съответно класиране на второ и трето място. Фактът, че Таня е ученичка на председателя на журито, господин Събев, още не е основание да се смята, че е допусната несправедливост. Запитване в Roland Company, английската рекламна агенция, която ръководи провеждането на конкурса Смирнов, пък разсея съмненията за нейната легитимност и обстоятелството, че още не е получила български паспорт като рускиня, която е женена за българин. Всичко зависи от представянето и в Лондон. Сериозна слабост на тазгодишния конкурс бе допусната по отношение на изискването за един комерциален, предназначен за пазара модел, което с малки изключения, сред които и Симеон Паскалев, почти никой не бе спазил. Разколебан съм и по отношение на обстоятелството дали шефът на журито трябваше да се ангажира с толкова много преки инструкции и указания към кандидатите в предварителния етап от състезанието. Бъдещето ще покаже кой е бил прав, но конкурсът Смирнов е изключително важен за нас и дълбоко съм убеден в това, ще продължи да се развива и да дава добри плодове.
Шопските празници в Елин Пелин, наситени както обикновено с много настроение, хумор, песни и танци, тази година минаха под знака на модата. На площада пред въодушевените погледи и аплодисменти на многобройната публика свои колекции, изпълнени с народни мотиви, представиха някои от най-известните български дизайнери. Зрителите на темпераментното шоу, водено от Василка Арсенова и с помощта на манекените от Каста Дива, успяха да видят модна къща Нюел с дизайнер Елизабет Михайлова и специалното участие на артисти от балета на Националната опера, съответно темите Лудовино, Земя и Ретро. Дизайнерски център Ариас Уникат с ръководител Светла Димитрова, колекцията Соларис, направена от памучно трико и ликра и предназначена за тийнейджерите. Галерия Натали с дизайнер Натали Генова, изискани вечерни облекла от кадифе и сатен. Модна къща Сезони с водещ дизайнер Мария Дженева, облекла от коприна, лен и памук, повлияни от народното творчество. И Ани Аврамова, облекла от нейната колекция от Извора, скулптрирани произведения от сурова коприна и ленени гайтани. Жури, председателствано от господин Стамен Илиев, президент на рекламно-импресарска къща Каста Дива, в състава на което се откоряваше присъствието на Дончо Цончев, на общинското ръководство и на видни столични журналисти, определи най-красивите и интелигентни момичета, които участваха в конкурса Мис Шопкиня. Победителката Цеци Петкова от Визаж получи златен пръстен със сапфир, изработен от бижутера Марио Владовски, пълен козметичен комплект на Суис Формула, видеокасети от Мултивидеоцентър, парична награда и други подаръци. Второто място бе за Юлиана Апостолова, третото за Венета Чадова, а специалната награда за артистичност, връчена от госпожа Гинка Андреева, шефка на Ади Филмс, получи Станислава Кандова. Господин Илиев обяви решението си да ангажира за една година в Каста Дива вице-мис Шопкиня Юлиана Апостолова. Приказка за възрастни се нарича новата колекция на модна къща Милена Арт, представена на първото и самостоятелно ревю в НДК. Водеща на промоцията бе любимката на децата Кака Лара, която разказа приказната история на всеки от тоалетите, изработени от Милена Цонева, от фин шифон, ефирни драпери и естествени материи и апликирани с кожа, метал и пъстри ширити. Манекенките на Лили Стойчева от агенция Калисто дефилираха по подиумите в одеждите на русалки и принцеси, снежанки и пепеляшки, предназначени за млади дами с афинитет към неоромантичния силует и носталгия по неизживяното детство. Дизайнерката представи и линия функционални всекидневни облекла в черно-бяло от модерни еластични тъкани, трико, ластично кадифе и журжет в актуалните десени на капки и геометрични комбинации. Кулминационен момент на шоуто бяха изпълненията на поп-звездата Богдана Карадочева, която предизвика аплодисментите на публиката. И мръсна, и страшна. Тогава защо ли без тебе не мога? Ти София моя, любов и тревога. И душа на душка да влича, всеки бърза. Поредното предизвикателство към летния сезон отправи световно известната модна къща за спортни облекла Серджо Такини. С ревю на необичайно място, тенис-кортовете на Академик, манекените на агенция Импресион показаха най-новите летни хитове на Серджо Такини. Спортни и плажни облекла, аксесуари, сред които особено изпъкваха специалните тенис ракети. Събитието бе уважено от българския топ-модел Албена Петрова, която до неодавна показваше в Италия облекла на Армани и Версаче, Валентино и Криция, а също така и спортни обувки на Серджо Такини.
Екс-манекенката се чувстваше удобно, облечена в марковото облекло на Текини, типичен стил на прочутата тенисистка Мартина Хингис. Галерия Натали приюти поредната 8 за тази година оригинална, впечатляваща изложба на рисувана куприна, обединила творбите на 5 художнички и приложнички, които с произведенията си разчупват баналните представи за ролята и функцията на шала като аксесуар. С богатата си колористика, с идейната си и емоционална наситеност, моделите на Дарина Стайкова, Радка Паскалева, Клара Маринова, Корнелия Малинова и Мария Казанджиева въздействат като художествени пана, които същевременно могат да променят и допълнят облика на всеки тоалет. Изработени от качествените материали на свила Хасково и дунавска куприна, шаловете са вдъхновени от загадъчната атмосфера на Далечния изток, Мексико и Средиземноморието. Особено интересни са заемките от испанския фолклор и венецианския колорит, които прави Мария Казанджиева, или пък ярката мозаична пастрота, която Радка Паскалева черпи като вдъхновение от Мексико. Цветята, както винаги, запазват привилегированото си място в сюжетите, които 5 дами разказват с паната си. Вие гледате Нова телевизия. Данаила Димитрова от каста Дива е сред най-интересните български фотомодели и манекени. Чарът ѝ се дължи не само на физическата хармония, но и на специфичното излъчване. Една приятна смесица от романтичност и замисленост, мистичност и премота. Висока е 176 см, а мерките ѝ са съответно гръдна обиколка 85, талия 60 и ханш 90 см. Показвала е облекла на Аня Аврамова, Жана Жекова, Мария Мичева, Фани Пападополо, Мария Дженева, Боряна Дойчинова и други български дизайнери. Била е трета в конкурса Мис България през 1993 година и участничка в конкурса Мис Европа през 1994 година. Кое е най-привличащото и съответно най-отблъскващото в манекенската професия? Манекенската професия е много интересна за мен. Винаги, когато съм на ревю, ми е много забавно. Самата емоция, която изпитвам по време на ревюто, а също така и атмосферата на сцената, всичко това ми доставя много голямо удоволствие. Естествено, има си някои отрицателни черти манекенската професия. Една от тях е суматохата, която се създава преди самото ревю, стреса, на който сме подложени всичките модели, но въпреки всичко, удоволствието за мен е по-важно. Всъщност ти как реши да станеш фотомодел? Всичко започна от конкурса, на който участвах през 1993 година, Мис България. Тогава реших да започна да се занимавам с това. Изобщо представянето на дрехите, светлините, прожекторите, фотоапаратите много ми допаднаха и продължавам да се занимавам още с това нещо. Кой е твой идеал за фотомодел и защо? Линда Евангелиста ми е любимата манекенка. Тя винаги успява да се преобразява, много е различна всеки път, както с външен вид, така и с начин на поведение. Изобщо има свой изграден стил и никога не се повтаря. Кои според теб са главните недостатъци на българските манекенки и как те могат да бъдат преодолени? За съжаление, в българската манекенка се забелязват някои недостатъци. Една от тях е липсата на професионална подготовка за поведението и пред камера, фотоапарати.
Другото нещо, което ми прави впечатление, това е физическата й подготовка. Освен това, знаем, че западните манекенки, особено топ моделите, имат едно особено излъчване, което магнетизира публиката, докато това просто не се забелязва тук при нашите модели. Другото, което ми прави впечатление, това е, че не може да се покаже самата дреха на ревюто. Повече се обръща внимание и се набляга върху показването на самата манекенка, а не на дрехата. Как поддържаш добрата си фигура? Не спазвам диети. От време на време ходя на фитнес. Дори на времето съм се занимавала, това беше много отдавна, с художествена гимнастика, но всичко приключи и просто това ми остана като един приятен спомен. През 1994 година ти представяше нашата страна на конкурса Мис Европа в Истанбул. Кое от организацията и подготовката на заключителния спектакъл ти направи най-силно впечатление? Това беше един грандиозен спектакъл. Самата вечер беше много забележителна и защо аз за пръв път присъствах на такова нещо. Организацията беше на много високо ниво, всичко беше перфектно. Наистина имахме много дълги репетиции, но просто всичко си заслужаваше и шоуто, което се получи на самата вечер, беше просто забележително. За какво си мислиш, когато представяш дрехи на дизайнери и кое е основното правило, което се стремиш винаги да спазваш по време на снимки, по време на дефиле? Основното правило е да покажа дрехата преди всичко, да покажа нейните особености, да наблегна над тях и също така всичко това да стане по един професионален начин, а не посредствено. И винаги се старая да показвам предимствата на дрехата и защо дизайнерката след това да бъде доволна от нейното представяне. Има ли място за усмивката, когато показваш облекла? Ами да, зависи от стила на дрехите, но по принцип гледам да се усмихвам по време на ревюта. Кое е най-голямото ти желание в професионален и в личен план? В професионален план смятам да продължавам да се занимавам с манекенство. Просто докато дойде момента, в който усетя, че вече не ми е интересно или просто няма смисъл от това. Докато в личен завършвам икономика тази година и също така смятам да се занимавам и в тази насока, така че ще съчетавам и манекенство и работа. Бутиковата колекция на Джон Галиано за Кристиан Диор за сезона есен-зима 1997-98 години е поредната артистична игра на парадоксите от смесването на историята и модерността, изтока и запада, традициите и новаторството. Най-новото ревю на Галиано за прочутата модна къща е ориентирано към съвременната чаровна жена с агресивна примамливост. Част от това ревю излъчваме с съдействието на Ина Трейдинг, официален представител на Кристиан Диор за България, парфюми, козметика и аксесуари. Wonderful, thank you. В колекцията Прет-а-Портен на Джон Галиано за Кристиан Диор, ориентирана към есента и зимата на 97 и 98 години, е заложена хиперженствеността на холивудските филмови звезди. На кумири от големия екран като Джейн Мейнсфилд и Ким Новак в Америка или пък Бриджит Бардо във Франция. Всичко от общата линия през извивките на деколтетата до дължините на полите е подчинено на митичната хубост и легендарния сексапил, характерни за стила на кинозвездите. Специален акцент е поставен върху прическите и грима, които са издържани в духа на цялостната естетика на Галиано. Изтънчена еклектика, подсилена от фрагментарни препратки към различни епохи и култури.
Материите, подбрани от дизайнера и неговия екип, съдържат едновременно уважение към класическите луксозни тъкани и респект пред текноматериалите. Жакардова куприна и жакардов стреч, лорексов креп и дантела шантили, кожа и сатен. Това е само малка част от жанровото разнообразие на платовете, позволили на Джон Галиано в колекцията му за Кристиан Диор да разгърне своето богато въображение и да материализира екстравагантните си идеи и мотиви. Бижутата и орнаментите символно подчертават обновяването на империята Диор. Комбинации с перлени бродери и несиметрични огърлици в 3 реда, богато украсените яки, външни ефектни украси, заимствани от африканските накити и по-конкретно от традициите на масаите. Финалът на това изключително шоу действа поразително на възприятието. Неординарни произведения, които издават духа на времето. Един истински апогей на постмодернизма в края на века. Последните 5 модела носят наименованията на такива безсмъртни музи като Джина, Гала, Ава, Рита и Даян. Обедни и вечерни рокли, изработени от жакард, стреч, лак, шифон, муселин, сатен и кожа. Всеки е свободен, гласи песента, и тази свобода на творчество и модни видения е перфектно демонстрирана от гения Галиано за Кристиан Диор. В България името Пино Ланчети тепърва ще става популярно и като дизайн на облекла, и като символ на висококачествена парфюмерия. В днешния конкурс Загадка ще ви зададем въпроса: в кой италиански град се намира централният офис на модна къща Пино Ланчети? Позналият верния отговор ще получи парфюмерийни продукти и аксесуари с марката Ланчети. Моля, изпращайте в едноседмичен срок писмата си на адрес София, площад Македония, номер 3, магазин 17, телефон 51 67 446 или София, улица Никола Габровски, номер 1, Нова телевизия, за предаването От игла до конец с Любомир Стойков. На всички желая успех в конкурса Загадка Пино Ланчети. Водовъртежът от цветове и силуети, светлина и музика, обичайна гледка за шармантните ревюта е в състояние да ни накара да мечтаем или пък да разпали нови страсти в душите ни. Има властта да ни омагьоса или най-малкото да ни пренесе в приказния свят на красотата и грацията. Калейдоскопът на модата непрекъснато предлага нови и нови страни от океана, наречен моден дизайн. И неговата неизменна заповед е не на скуката, да на разнообразието и свежото преживяване. Толкова за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за интереса и до скоро виждане. La música